Здравейте! Днес съм дошла да ви кажа, че трия всичките си видеа в YouTube. Осъзнах, че не ми се получава и осъзнах, че не ми се получава, но трия видеата, не трия канала, на всички места ще правя нов канал. В него няма да ви казвам какво ще снимам. Постепенно с първите видеа ще разберете какво ще снимам най-много. Аз обичам новите идеи, така че ако ми хрумне нещо, ще го снимам. Надявам се да ви хареса. И да. Чао!